Така, момчета, предполагам всички знаете правилата на тази игра. Държи си въжето на ръката! Роби, само чакам знак от тебе. Готови? Старт! Приключение от всякъде. Не ви чуем да аплодирате. Айде, момчета. Айде, че ни чака и рок музика тая вечер на живо. Чака ни мис Мокра фланелка. Чакат ни много работи. Много пие, много пира, много ракия, много хубави жени. Готови? Старт! Край. По-фри, сега стане, да го няма никъде. Готови? Готови ли сте? Не сте готови, Виждам. Готови? Старт! Страшно коле, иска страшно. Кой иска си да кара конче, кой иска си да кара? Виж коле има тук, виж. Пъсмай там. Така, нека да заповядат двата отбора финалисти тук на сцената. Тоест пред сцената, Двата отбора. Free Spirit и Мазато, нали така беше? Кои? Коматите, извинявайте, момчета. Сценария ми изчезна. Има кръци. Дайте всичко от себе си за един мъжки финал. Мъжки. Майко. Само стари пушките в Free Spirit. Готови? Старт! Дай! Сори. Коматите станаха на лутеница, Free Spirit продължават да летят. Момчета, кажете сега няколко думи за вашия отбор, защото ще получите много готина награда. Представете го.
Кубата е регистрирана сега. Добре. Къде е вашия клуб? От Североизточна България. От Североизточна България. Браво, момчета, много кефте. Дайте лапите тук. Айде, браво. Елате да се получите наградата. Наградата е пакет за клуба, да си имате чисто нов пакет за клуба и бутилка уискенци. Уискенци! Сега, очаквам